Настана така една тишина вкъщи. Това беше нашата надежда за живот. За 4 часа да свали, случвало се много често, 5 кг от телесното си тегло. Той иска просто чаша вода, но не може да пие толкова много вода. Защо? Защото няма орган, който да обработва тази вода. Казвам се Петя Димова, на 50 години съм. От 30 години работя с дечица предучилищна и начална училищна възраст. Какво най-много харесваш ти в твоята работа? Слушат ли малките? Моята работа е моят живот. Децата са зарядното в моя живот. Да отида на работа и около мен да се скупчат 27 в момента дечица. Това е любовта на живота ми. Имаш едно момче и едно момиче. Ще Да. ни кажеш ли няколко думи за тях? Разбира се. Сина ми е на 28 години. Той е най-силното момче на света. Световен шампион. Световен шампион стана миналата година, през април, силов трибой, категория 90 кг. Това е клек, лежанка, мъртва тяга. Освен най-силното момче на света, което имаш и едно момиче. Да, то е То върви прекрасно. като най-умното. Да, то е прекрасно умно дете. Това съпруг се казва Цецо. Кога започнаха проблемите с Цецо? Защото той е твоето другарче, за което ти се грижиш вече колко години? През последните 10 години открихме проблем. Започна да вдига високо кръвно. И още първите изследвания показаха висок креатинин 600. По-обстойни изследвания дадоха да разберем, че той има заболяване на бъбреците, което се нарича мембранозен гломерулонефрит. За 3 години това заболяване напълно спря дейността на неговите бъбреци, като креатинина от 600 се покачи на 1000 и човек се включва на хемодиализа веднага. Като е на режим 3 пъти в седмицата, по 4 часа. Как минава живота на един човек, който е на хемодиализа и как това се отразява и на твоя живот? Това неиминуемо има отношение и отражение върху живота на всички вас. Трудни са няколко аспекти. Един човек, който е на хемодиализа, е винаги жаден. Той иска просто чаша вода, но не може да пие толкова много вода. Защо? Защото няма орган, който да обработва тази вода през следващите дни. И тя се натрупва и трябва да бъде изчистена след няколко. И това създава проблем. Развиват много придружаващи заболявания, които, като при нас в конкретния нашия случай, са остеопороза, остеодистрофия, като това не ни позволява, когато отидем някъде, да вървим дълго време пеша. Тези 7 години минаха в опити да излезем някак от това положение, защото то е доста тежко. Това 3 пъти в седмицата да си обвързан с тази машина не е леко. Търсихме първи вариант майка му да стане донор. От медицински съображения ни отказаха категорично. Опитахме с баща му. Отново от медицински съображения не стана. Той братя и сестри няма. Аз просто бях последната надежда. Нефролозите излязоха с заключение: може да бъде донор на бъбрек. И на следващия ден вече трябваше да излезе резултата от имунологичното изследване за съвместимост. За съжаление, това изследване, въпреки че сме от една и съща кръвна група, показа съвместимост 36,8%. Това малко ли е? Да. Нищо не става. Какво означава това, че ако бъде трансплантиран бъбрека, голяма е вероятността да бъде отхвърлен? Няма да бъде хвърлен, няма да го приеме. И ти губиш един бъбрек. А той не печели нищо. Не печели нищо. Да. Настана така една тишина вкъщи. Това беше нашата надежда за живот. И много би ми се искало, тъй като той избра нашата страна за хемодиализа, а не Малта тогава. В България мисленето на българина по отношение на донорството да се промени. И тогава, когато можем да даряваме,
да го правим, защото един трупен донор би спасил живота на много момичета и момчета, които са с сърдечни, чернотробни или бъбречни заболявания и този проблем, който го има с чакащите в листите с години, както при нас ние чакаме от 7 години и променяме своя статус на 6 месеца и продължаваме да чакаме донор, ще се изчисти. Как живеете сега? 3 пъти в седмицата? Отива на процедурите, те са, разбира се, минават доста тежко. Той за тези 4 часа, както и останалите хора, които са около него, за 4 часа да свали, случвало се много често, 5 кг от телесното си тегло. Позволяваш ли си да ти минават страшни мисли? Не. Има перспектива да започнат да се правят повече трансплантации за в бъдеще, още през следващата година. Сега кажи ни какво да направим ние за теб, не аз. Прекрасните ни лекари, за да можеш ти да се прибереш доволна вкъщи. Моята мечта е, когато сутрин се събудя, в огледалото да видя едно свежо и бодро лице. Стресът е доказано, че повече ни остарява, отколкото годините. Човек без стреса, казваме, ще живее до 200. Човек с стреса обикновено не. Горните бречки може да се оправят много лесно с ботулинов токсин. Имаш предвид тези на челото? Да, и около очите. Горните клебачи, разбира се, горна блефаропластика. За долния клебач, сега в снимка да се вижда, че има хлътване, обаче трябва да направим преглед, за да видим дали има наистина масна торбичка или дали просто трябва да се възстанови обем, да се пълни, да се изглади. Да. Ще слагаме и тук колагено стимулиращи филери, нали, малко. Да се пълни леко тук. След 25 годишна възраст почва да се намалява произвеждане на колаген. И обикновено почва от тук, от скулата. Като почва да пада скулата, веднага почва да се появява назолабиалната гънка и джоулс, тук, това надолу, булток фейс. Това не е винаги и не е за всички. Обаче казваме за един голям процент от хората. Също и за профил да се оправи леко, не е много, носата. Слето, так се окей. Да питам аз въпрос. Да. Защото тя ходи при малките деца, мишоци между 3 и 6-7 години, да, много мънички. Като си видят госпожата, тук с някакви лепенки на очите и с някакви неща. Страшно се става. Почвам да питат, всички родители ще разберат, че... Хайде да се вземем с госпожа Димова, за да я направим прекрасна. Не, че не е прекрасна, ама знам, че вие може да се погрижите да бъде още по-прекрасна. Готови сме, госпожа Димова. Кажи каквото искаш. Кажи ми всичко. Прекрасно сте. Оставете ме за 5 секунди. Нослето леко имаме. Къде е нослето? Как? Къде? По самия нос? Да. Стой, не мърдай. Това изследване, въпреки че сме от една и съща кръвна група, показа съвместимост 36,8%. Това малко ли е? Да. Аз просто бях последната надежда. Днес започва моята трансформация. Много се вълнувам. Започваме с горната част на лицето и също искам много силно да работим и тези бръчки. Ти когато се усмивкаш, нали правиш тези... Да. А на долната част на лицето ще работиме с инжекционните пак терапии, но с филер, с хиалуронова киселина, за да оправиме изгубен обем. И устата, не за да правиме, како казвате вие, чуки, не такива, не такива. Това е време, в което аз се почивам в момента, защото са много приятни процедурите. Толкова мека ръка имам, нали? Да. Това ще е най-болезнено до всичко. Добре. Okay. Но ще е много боцкане. Окей. Добре.
Ще боцкам тука, окей? Добре. Отивам. Стой. Останам. Добре? Да. Кажи каквото искаш. Кажи ми всичко. Прекрасно сте. Оставете ме за 5 секунди. Ох, огромна промяна. Веднага. И още нямаме резултата от ботулинов токсин. Но след я виж го страни, защото така. Но след как се е повдигнал и се е изправил. И ти очаква една блефаропластика, който знам, че много го искаш това нещо. Да. И резултата според мен ще са от най-добрите, които ще имаме на този сезон. Радост разбра, че аз много обичам музиката, че си падам по рок. И днес организира една среща, която е мечтана от мен. Здравейте! Здравей! Аз съм Петя, приятно ми е. Аз съм Звезди, за мен е удоволствие. Моята мечта е да вляза в студио, да попея с вас, защото съм ваш фен. Супер. И много се радвам, че отделихте от времето си днес и ще се видим и ще попеем заедно. За мен е удоволствие си, щом като за добра кауза, абсолютно, 100%. Тук има едно прекрасно малко студио с мои приятели. Подготвили сме доста песни. Ако искаш да влезем вътре заедно, да видим какво ти харесва, какво можеш да направиш. Репетирала съм и съм готова за настоящата среща днес с Звезди. Само да питам, това желание, тази любов към пеенето, към музиката. На времето, първото нещо, което завърших, беше учител по музика. Първи, 4 клас, да. Първо такава магистратура имам и след това вече работа с малки дечица, предучилищна начална педагогика съм завършила и работя с малки деца, но любовта към пеенето си ми е перманентна, тя си е завинаги. Да, тя си е завинаги. И аз така едно време пеех по пейките и балмасите, ме качаха големите батковци какички и никога не съм мислил, че музиката ще може. Дай да видим това парче. Хайде. Аз имах подготовка за парчета на Ахат и за Черната овца, разбира се. Но идвайки Звезди, предложи да разчупим малко статуквото и решихме да изпеем нещо на Аеросмит. I don't wanna close my eyes, I don't wanna fall asleep, 'cause I miss you, baby, and I don't wanna miss a thing, 'cause even when I dream of you. Много яко беше, заряда беше много силен и се радвам, че всичко това ми се случи днес. And I don't wanna miss a thing, 'cause even when I dream of you. The sweetest dream will never do. I still miss you, baby, and I don't wanna miss a thing. Много благодаря за тази среща, че дойдохте, че се видяхме, че попяхме. За мен беше удоволствие. Това беше моята мечта. За мен също беше удоволствие и изключително съм щастлив, че съм могла да те направя теб щастлива. Много благодаря. Още веднъж. Дошла съм и да взема за моя мъж автограф, защото той е голям почитател на Ахат. Може ли да помоля за един автограф, който е за Цецо, и индиректно предаването е за Цецо, за когото аз бях готова през октомври да даде бъбрек, тъй като той е на хемодиализа от 7 години. И предаването е за това, за Цецо. Да, Цецо е много голям ваш фен. Наистина много ви обича. За мен удоволствие, абсолютно. Да. Okay, много ще съм благодарна за това. За Цецо. Много ще се радва, ако се прибера с такъв подарък за него. Ето, здравей, Цецо, аз съм Звезди. Здравей и късмет. Много благодаря. Много благодаря, наистина. Благодаря ти. Петя вече при нас, готова е за операция. Тя е направо толкова мотивирана и спокойна, което за нас е абсолютно удобно. Да говориш с Петя е като свежа глътка въздух. Преди или по време на операцията, обикновено виждаме едно друго аз на пациента. Какво ги тревожи всъщност, какви хора са, един вид маските падат.
След операцията се чувствам добре, няма болка, виждам много добре. Здравей, Петя. Здравейте, Как си? доктор Озунов, благодаря, добре съм. Операцията приключи при тебе. Да, Сега приключи. това, което предстои при теб, са няколко неинвазивни манипулации. Разбирам. Много да. бързи. Няма да те боли. Може би първия път. Може Какво би първия първия път? път ще мръдна, за да не знам какво Не, няма е да мърдаш. усещането. Спокойно. Искам да се... Така, затвори... Боцкане ли е какво? Не е боцкане. Затвори очите. Стой сега. Само не мърдай. 1, 2, 3. Това беше. На нослето леко имаме. Къде на нослето? Как? Къде? По самия нос? Да. Стой, не мърдай. Отстрани вдясно почваме. Не. Това беше. Благодаря, доктор. Не, въобще не боля. Виж колко бързо. Дай не съм. Днеска те изтормозихме. И операции, и лазер. Целта Побелихме беше, ти докато кожата. съм в отпуск, децата да не ме гледат, защото работя с много малки дечица и те всяко нещо го преживяват. Те нямат филтър, нали? Няма да... Нямат. Вау. Сега е червено лицето. Ама и окото. Какво окото? Различно е. Ами отворено е, някак е повдигнато. Като махнем конците, ще видиш огромна разлика с преди. Да. Харесва ми. Още повече ще ти хареса, но трябва да мине малко Сигурност, време. да. Един човек, който да обича да ходи на заболекар с удоволствие. Много обичам. Това ми е едно от любимите места, защото си отпочивам, кръвното ми налягане спада, чувствам се прекрасно на заболекарския стол. Това е страхотно. Виждам, че процедурите са напреднали. Как се чувствате? Така е, доста процедури направихме. Добре, възстановявам се добре. Разкажи ми за зъбите. Какви проблеми си имала? Какво в годините се е случвало? Тъй като често посещавам своя стоматолог, нямам липсващи зъби, нямам зъбни проблеми, но имам парадонтит. На правилното място си. Имаме клиника по парадонтология, така че целият арсенал от медикаменти, от апаратура, която имаме, но нека да погледнем, ще видим състоянието и ще кажем. И доктор Павлова, може би естетика бих видях. искала, изправене, естетика, красота да има повече в усмивката, това е. Как е съпруга ви? Добре. Ние сме много здраво, кораво семейство, силно и се борим, живеем си щастливо и се радваме на всеки следващ ден. Аз също съм много позитивен човек и знае, че половината от успеха на едно лечение е точно вярата в това, че може да се случат нещата. Да. Има хубави поставени корони, мостови конструкции в ляво, тук имаше едно мостче, така е решено. Да. Но като цяло нищо притеснително. Наистина имаме едно стопяване на коста, за което ще се погрижим, но бих казала, че не можеше да е много по-страшно. Но имаме нужда да, освен за пародонта, да се погрижим и за естетиката, за подреждането на зъбите. Важно е, аз работя с много хора и е важно една красива усмивка да постигнем. Доктор Павлов, виждам, че се занимавате вие с тези работи тук в кутийката. Ще ги покажа по-късно. Да. Почти 30 години. Но днес бих искала да обсъдим Петя. Има какво да направим, защото в областта на фронта, там където е естетичната зона, има как да се погрижим, така че да изглеждат зъбите по-красиви, по-бели и по-подредени. Те са малко разместени. Какви са опциите пред пациентите? Бондинг или фасети. Аз съм донесла, за да покажа една фасета, която
По този начин пропуска светлината. Ние вече много герои сме направили в моето ново Аз с фасети, но наистина дават този виталитет, този ефект, че зъбът изглежда жив, естествен. Това е фасетата. Да. А тя може ли да се щупи, така докато ядеш някакви неща? Аз Или лично трудна вече работа? имам наистина над 25 години фасети, с което така, обръщайки се назад, преди години казвахме 10-15 години една фасета може да бъде стабилно поставена. По-скоро сега подменяме, защото вече има нови ефекти, които се нанасят, по-съвремени технологии, които дават още по-естествен вид на зъбите. И хората искат просто да си го актуализират. Да. Лично аз си представям, че за да ми сложат такава фасета, трябва да ми спилят зъбчетата и да станат такива едни острички, мънички, само каналчетата да не ги вземем. Абсолютен мит. Защото дори вече работим фасети без препарация. Тоест там, където изтрите доста за хапката, тогава не се налага да се отнема от тъканите, а само става възстановяване с фасета съответната дължина, която е загубена. Ако подреждаме зъбите и са разположени в по-напред и трябва да ги приберем назад, тогава може да се наложи да се отнеме повече, ако пациента не избере ортодонско лечение преди това съответно, защото това е пътя, който трябва да извървим съвместно. Но истината е, че почти не се отнема и е минимално инвазивен метод, който дава невероятен естетичен резултат. Доктор Пола, като започва да лепи фасети, искам да ви кажа, че става като се носи в часовникарско ателие. Ма те са наистина едни дребни, надписани по номер на зъба, всичко подредено и никой не влиза, защото не си представяте, ако някой отвори вратата така и те могат да се разлепят и край. И какво правим после? Всичко започва от начало. А другия вариант е, когато ние творим на място, директно в устната кухина и нанасяме различни маси, композитен материал. И т.е. по този начин възстановяваме пак формата, даваме своите ефекти, също играем с боички. Тоест, бондинга малко наподобява на пломбичките, така както ги се изграждат, нали, лека по лека, с се моделира. се моделира. То си е като една картина, която рисуваме, да. Сега предстои да подарите чисто нова усмивка на Петя. Тя е много грижовна. Сега ще се остави във вашите грижовни ръце. Вкъщи как приемат промяната? Мъжът и дъщеричката? Ами аз обичайно съм все подута, с потоци и синини и те ходят наоколо и казват: много си красива, прекрасна си. Дойде ред обаче и на долните клепачи. Когато аз говорих с доктор Джак, той каза: тук има турбички, няма да може да се справиме без операция. Точно така, да. Начало да е малко неудобно, усеща се по-твъртичко. По-твърдо е, да. Това ще се умекне. Очаквано е да е така. Да. Много е хубаво. Може ли да ви прегърна? Разбира се, как много е красиво това. И аз искам силно да те гушна. И е върху лицето ми, много е красиво това. Настана така една тишина вкъщи. Това беше нашата надежда за живот. За 4 часа да свали, случвало се много често 5 кг от телесното си тегло. Аз просто бях последната надежда. Здрасти! Здравейте! Как си? Благодаря, добре съм. Много добре изглеждаш. Да, виждате, след горната блефорооперация се възстановявам добре. Добре, сега остана долната. Долната. Да махнем масло. При горната мога да масажирам вече, нали? Така се хваща, справи така. Да. Така. Да, добре. Така. И така, и се бута върху коста нагоре. Така. Да. В начало да е малко неудобно, усеща се по-твъртичко. По-твърдо е, да. Това ще се умекне. Очаквано е да е така. Да. Готова ли съм да почваме втората? Да, готова съм. Айде. Аз съм смела. Вече знаеш. Знам. Добре. От началото Петя е казала, че аз знам, че ще стане много хубаво, знам, че ще стане перфектно, сигурна съм, така. Когато имаме такива пациенти, позитивни пациенти, и те ти дават някакво спокойствие, някаква хубава енергия, които мисля, че се получават много по-добре нещата. Днес сме ти приготвили едни абсолютно, бих казала, почти безболезнени процедури, да не кажа, че няма да те боли изобщо. Добре. Лечението на пародонтита е за цял живот. Благодарение на съвременната пародонтология, за нас е възможно да поддържаме едни стабилни
и здрави зъби. Ще направим терапии две. Едната е за подвенечно инструментиране с вектор и реминерализиране на чувствителните шийки с помощта на флуида, който върви с вектора. И ще направим фотодинамична терапия Хелбо, която ще елиминира инфекцията в дълбоките джобове и ще започне един много хубав оздравителен процес. Петя, в сравнение с лазера на лицето, това по-приятно ли беше? Как намираш между двете терапии? Да, в сравнение с лазера на лицето, това е много по-лека, по-блага терапия, по-безболезнена. При Петя, за да постигнем оптимален резултат с избелването, трябва да направим стандартните между 3 и 4 манипулации, които са по 15 минути. Сканирането е една перфектна алтернатива на класическия метод с отпечатъци. Тя дава пълна информация, 3D информация на зъбите и за хапката, както и прилежащите меки тъкани. Петя, при вас установих разминаване в страничните участъци между горна и долна челюст, както и сериозни струпвания в предния участък в линията на усмивката. От тук насетне вие може да си изберете дали да се подложите на ортодонтско лечение, което е малко по-дълго, по-дискомфортно, или да изберете един малко по-бърз вариант, който е възстановяване на зъбите с фасети или обвивни корони. Тя избра с бондинг да успеем да подредим зъбите й. И така захващаме се днес с нейните криво подредени зъби, за да можем да видим крайния резултат, дали ще успеем накрая да засияе с бяла и подредена усмивка. Че е хубаво. Че е хубаво. Как такава красота? И вие сте дентална вълшебница. Това е много красиво. Много е хубаво. Може ли да ви прегърна? Може, разбира се, как много е красиво това. И аз искам силно да те гушна. И върху лицето ми много е красиво това. Виж, вече подредени. И горе, и долу. Виж каква хубава белота имат. Шинирали сме в същото време заради уникална усмивка. Аз работя с усмивката си с толкова много хора, се срещам. Много ви благодаря. Радвам се. Много ви благодаря. Толкова много красота ми подарихте. Много благодаря. Радвам се, че ние се погрижихме за Петя, защото тя цял живот се е грижила за другите. Ето така беше първата ни среща. Всичко вече огромна разлика. Подредено. Огромна разлика. Цял живот, доктор Павлова, съм била с тези зъбки и винаги съм си представила, че трябва да нося шини или да използвам някакви други средства за тяхното изправене, които са по-сложни и дълги, продължителни във времето. Но това, което постигнахме за толкова кратък период от време, е удивително. Тази жена е по-щастлива, защото е сбъднала настоящата си мечта. Новото аз на Петя е вече пред нас. Челото ми се изглади, очите ми се отвориха, станаха бадемови, повдигнаха се, торбичките изчезнаха. Цялата ми кожа се смени, стана гладка, изящна, без бръчки и се повдигна контура на лицето. След всички тези процедури, които преживях, аз виждам отново себе си, но в по-добра светлина. По моя преценка, повече от 10 години съм върнала назад с цялата тази трансформация и промяна. Усмивката ми беше това, което наистина много ме разчувства. Такава усмивка не съм имала никога.
Грижила се за децата в детската градина, за дъщеря си, за сина си, за съпруга си, който безусловно обича. Много съм щастлива, че ние се погрижихме за нея в моето ново аз. Децата, с които работя, през цялото време ме прегръщаха и ми се радваха. И особено когато се появих с новата усмивка, споделиха, че всичките зъби съм си сменила изведнъж. Сега ще се обадим на Цецо, за да ме види. Здравей, вау, страхотна си, страхотна си. Много се красива. Благодаря ти. Целият екипа така, че взе нашата история при сърце и на лекарите, които наистина те са страхотни професионалисти за процедурите. Така е. Цецо е пример за проява на сила. И аз се възхищавам на целия му стоицизъм и на желанието му да се бори. Сега искам да му кажа, че аз и семейството сме с него, вярваме в него и вярваме в една успешна бъдеща трансплантация. Надявам се съвсем скоро Петя и цялото й семейство да получат хубавата новина, която чакат и да започнат своя нов и по-лек живот. По-щастлива съм в ежедневието си и се усмихвам много повече. Харесвам новата си визия много. Ако мога да върна времето назад, без съмнение отново ще се впусна в това приключение.